Днес бих се опитал да направя един а, трейд при петрола, или по-скоро една поредица от трейдове, тъй като ще се опитам да го хвана първо за една корекция и след това за едно изстрелване нагоре. Но, окей, какво имам предвид? Петролът щупи ето тук нисходящия си тренд при нека на едно двойно дъно. Тук при около 90-63, ето тук, да, точно така. Ето тук при 90-14, значи горе-долу. От тогава той просто не спря до колко се качи до 103.25, 103.30 и направя една по-дълбока корекция тук до около 95.05. Сега, защо тук съм влязъл на продажба? Ами, ето защо. Много красива формация от свещи. Много красива формация от свещи с намаляващ моментум на индикаторите. Ето, най-ясно се вижда при мака, но и RSI, стохастик. Имаме тук намаляващ моментум, а цената се намира при силна съпротива. Ето тук е тя. Ето тук. При около 117 се намира тази съпротива. Точно така. При около 117 се намира тази съпротива и точно тук с този намаляващ моментум на индикаторите и с тази формация от свещи, аз просто няма как да му простя този тред. Няма как. Какво друго имаме? Това е корекция. Това е една корекция за това нисходящо движение. Ето тук имаме първа, втора, трета, четвърта, пета вълна, от петата имаме първа, втора, трета, четвърта, пета надолу. Т.е. пета от пета завършва ето тук и сега започваме едно ново възходящо движение. Сега дали това е B вълна за А, Б, С и след това изстрелване към $130 за барел, или е началото на един нов нисходящ тренд, аз за сега не мога да кажа. Но ще си го изтъргувам. Ето и тук имаме първа, втора, трета, четвърта, пета вълна и завършваме тук с една залязваща звезда. Много хубава формация от свещи с намаляващия моментум на индикаторите. Просто няма как да му простя. Преследвам една корекция. Ето така. До около нива около 38,2 фибо. Също така тук се намира и ето много добре отбелязана с линията на Take Profit, нали, много добре отбелязана тази подкрепа тук. Тоест тук имаме съвкупност от подкрепа и от 38,2 фибо. Ето тук ще гледам да си прибера профита и евентуално от тази зона тук 38,2, 61,8 фибо ще се опитам да хвана третата вълна. Тоест тук имаме една петица, но това е първа вълна, нали? Съставена от 5, т.е. първа импулсна вълна, съставена от 5 подвълни. И да, преследвам корекция за тази вълна и след това ще се опитам да хвана и третата нагоре. Тоест, ако имам късмет, тук ще прибера около 150 пипа
И тук още 400, значи 500 пипа ще се опитам тук да взема. Или ако имам пък малко повече късмет, цената да се качи до тук. Ще видим как ще се развият нещата. Датата е 28 ноември. Часа е малко след 1 часа централно европейско време.